Най-просто казано, златното сечение е отношението сборът на целите две отсечки А и Б да се отнася към по-голямата отсечка А, така както по-голямата отсечка А се отнася към отсечката Б, а именно 1,61. Но за какво всъщност е важно? Златното сечение се нарича божествена пропорция поради причината, че се среща навсякъде покрай нас, включително в животни и в много раковини, в растенията, в почти всички цветя, в дърветата, в техните кори, както и в архитектурата. Среща дори в нашата галактика Млечния път. Историята на златното сечение е много далечна и тя се изучава още от древността, като един от най-красивите и запазени до ден днешен архитектурни паметници, като например Хеопсовата пирамида, която е на над 3000 години, е използвана именно чрез златното сечение, точно там се намира нейната красота. Изучаването на златното сечение започва още от древна Гърция, като сведения за това се намират от преди повече от 2000 години от древногръцкия математик Евклид. Най-известният пример за златното сечение в гръцката архитектура е Партенонът в Атина, който е използван точно тази пропорция. През Ренесансът, късното средновековие след 16-17 век, за хората, които са занимавали с архитектура и изкуство, златното сечение започва да привлича все повече внимание. Най-известният изследовател на златното сечение е Леонардо да Винчи, като се смята, че именно съдържанието на златното сечение в картината му Мона Лиза я прави толкова известна и красива и интересна до ден днешен. А сега господин Андреев ще ни запознае малко повече с изследванията на Леонардо за златното сечение и пропорциите в човешкото тяло, именно в скицата му Витрувианския човек. Златното сечение още през средновековието се е смятвало за божествено число. Защото всичко, което се свързва с него, се е представяло за божествено или едни от първите изследователи на това число са Леонардо да Винчи, Микеланджело, някои философи също така. Те откриват много зависимости, като правят опити най-вече с размерите на човешкото тяло. Леонардо да Винчи и после други изследователи са предложили над 2000 измервания на човешкото тяло, като са описали всяко едно много детайлно и в голяма част от тези над 2000 измервания отношението на различни части от тялото на човек, когато се измерят и се разделят числата, накрая се получава въпросното златно сечение 1,61. Считало се на времето, че това човек с такива пропорции на тялото се доближава до божественото, до самия Бог. Имайте на предвид, че това, което ние приемаме за красиво, за идеално, за съвършенство, няма нищо общо с разбиранията на тези изследователи и проучвайки историята на златното сечение, попаднахме на материали, които през различните епохи на съществуване на човек, като външен вид и размери, различно са приемали кое е красиво, но красиво и божествено са две различни неща. Ще ви покажа само няколко измервания, които всеки може да се направи вкъщи самостоятелно, за да разбере доколко неговото тяло се доближава до божественото. Няма Станислав, това отпред. Първата пропорция, която Леонардо описва, може да не правите, Антуана и Ирени. Може да не правите. Само дръпнете да покажа само. Първата пропорция, която описва Микеланджело, е дължината на човешкото тяло от петите до главата трябва да бъде равна на разстоянието между пръстите при широко разтворени ръце. Двете разстояния трябва да са едни и същи. Втората пропорция, която описва Леонардо,
И така нареченият викториански човек, ето на тази снимка, е отношението на размера от петите до пъпа и от пъпа до главата. Отношението на тези две части трябва да бъде равно на златното сечение 1,61. Леонардо прави много опити и както виждате на снимката долу в левия ъгъл на презентацията, той установява, че човек в такава форма, с идеалните божествените пропорции, спокойно около него може да бъде описан кръг или очертан квадрат. Не, разбира се, всеки човек, който да стане в тази пропорция, не е пропорция, ами положение на тялото, тези фигури и двете едновременно могат да бъдат нарисувани. Трета основна пропорция, която и вие може да се измерите в къщи, са трите разстояния в лицето. От брадичката до ноздрите, от ноздрите до веждите и от веждите до началото на косата, не до върха на главата. Тези три разстояния трябва да бъдат еднакви помежду си. И друго нещо интересно, че дължината на главата от брадата до началото на косата е 1/8 от цялата дължина на човешкото тяло. И така Леонардо и други изследователи продължават над 2000 такива измервания. Реално аз не знам има ли човек, който да отговаря на всичките 2000, но тези са най-така лесни и прости за измервани. Може да си ги направите самостоятелно вкъщи, за да разберете доколко се приближавате до самото съвършенство и божественост. Нататък. Здравейте. Да, започвам с вас. Простото число е цяло число по-голямо от едно, което може да се дели само на едно и на себе си, без остатък. Така, например, първите прости числа са 2, 3, 5, 7, 11, 13 и 17 и така нататък. Простите числа са открити преди хиляди години. Пръв сред математиците подробно ги изучава гръцкия математик Евклид, като той доказва, че има безкрайно много прости числа. Най-голямото и известно просто число от февруари 2024 година е 2 на степен 82 милиона 589 хиляди 933 минус 1. Число, което съдържа 24 862 и 48 цифри, когато е написано с основа 10. Както се прекъсваме дня, миналата година на презентацията на числото пи стана ясно, че не знаем колко знака има след десетичната записая и там някакъв, вече не помня, мисля, че жена беше изследователка, беше намерила съвсем наскоро преди събитието най-голямата цифра. Така никой не знае, тъй като числата са безкрайни, никой не знае кое е най-голямото просто число и изследователите продължават да работят. Ето виждате от това, което Станислав каза, едва преди един месец е открито ново най-голямо просто число. Пример за безкрайността в математиката и в Вселената като цяло. Прости числа на Мецна са числа от вида 2 на степен n минус 1, където n е просто цяло число. Бързо смятане. Илия Петров. Ще ви покажем няколко метода за бързо смятане. Някои са доста интересни, надявам се да ги разберете, да ги прилагате и на практика. И в училище, и в живота. Представете си. Илия Петров, математикът още нарича най-бързо сметал в света и жив компютър, е роден през далечната 1934 година в Плевен. Завършил е бакалавър по икономика. Хобито му към математиката се превръща в страст, която той овладява до степен на гений. Той създава методи за бързо умножение на числа, които са наградени с златни медали от много европейски и азиатски страни. Също издава книги за бързата аритметика. Да, това е негов метод за умножение на двуцифрени числа.
Като запишем примерът на скалата 74 по 39. Така, правим си 3 места и умножаваме единица по единица, 4, 9, 36, умножаваме на кръст, 7, 9, 30. се получават 5 и 7 по 3, 21. Взимаме единицата, десетицата слагаме на ум. 6, 78, 8 пишем, седмицата слагаме тук и се получава 2886. Това е... Колко е 34 по... Дали се едно цифрено число? Две цифрено число? 56. 56. Така. Ама аз искам на ум, не да го, дали бързо смятане. Аз на хартия ще го спетна и аз бързо. Така, продължаваме. 1904. Добре. Така, сега моите съученици от 8 клас ще покажат няколко правила за бързо умножение. За бързо смятане. Днешно умножение на двуцифрени числа с 11. Когато умножаваме двуцифрени числа с 11, двуцифреното число го събираме и сбора пишем по средата. Тройката я пишем отзад, събираме двете числа и пишем сбора по средата, което 6 плюс 3 е 9 и слагаме шестица. А когато се получи сбора по двуцифрено число, когато е двуцифрено сбора, слагаме едно на ум на първото число. Получаваме. Колко е 58 по 11? 58 по 11 600 58 по 11. 58 по 11 600 308. 638. 638. Да. А 46 по 11? 46 по 11 е 46 по 11 е 506. Добре. Благодаря. Ще ви представя лесно умножение с числото 9. Тази техника се използва и в по-малките класове. И примерът, който аз ще ви покажа е 8 по 9. Сгъвате 8-ият си пръст и броите пръстите до сгънатият. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Това са вашите десетици. Броите и след сгънатият 1, 2 и се получава 72 и това е вашият отговор. Това е за малки деца, които техника за учене на таблица за умножение, за малки деца, които не са я учили таблицата, нали? Предполага се, че са деца в предучилищна група, а не в втори клас. Но техниката е интересна заради използването на пръстите. Така, умножение на трицифрени числа с едноцифрени. Когато умножаваме трицифрени числа с едноцифрени, трицифрено число го разделяме на стотици, десетици или единици. Примерно 480 по 4, разделяме 480 на стотици и десетици и умножаваме по-отделно по 4. 400 по 4 е 1600, 80 по 4 е 320, събираме 1600 плюс 320, което е 1920. Това е отговор. Тази техника може да се използва както и за трицифрени, така и за повече цифри, 4-5 цифрени, когато числото се раздробява на единици, десетици, стотици, хилядни и се смята всяко едно по-отделно и после просто трябва да се съберат
резултатите, които се получават. Аз примерно, когато смятам нещо на ум, използвам точно този метод. По-лесен начин за пресмятане на числа на квадрат, завършващи на 5. Като нашия пример ще бъде, да речем, 45. Умножаваме 45 по 45. Умножаваме първо петиците, което е 25. Оставяме го в края на числото. Прибавяме едно на ум към едно от двете числа, към четвърките и се получава 5. Умножаваме петицата и четвърката, което е равно на 20 и отговорът ни е 2025. И колко прави 75 по 75? 75 по 75 е 5625. 65 по 65? 65 по 65 е 4925. Пак това мислиш? 4225, извинявам се. Благодаря. Сега ще представим лесен начин за деление с 5, като, например, имаме цифрата 352 делено на 5. Ето лесен начин как да го открием. Взимаме 352, като го умножаваме по 2, което е равно на 704. След което преместваме запетаята с един символ наляво и отговор е 70,4. Колко е 257 делено на 5? 257 умножаваме по 2, което е равно на 514, след като преместим запетаята става 51,4. Добре, благодаря. Също още един бърз и лесен начин за делене на 3. Трябва да съберем числата на даденото число и ако сборим се дели на 3, то това означава, че числото се дели на 3. Моля някой да каже някакво число, няма значение какво. 6, какво ще? 31 249. Можеш ли да го напишеш? 31 249. 249, да. Да. Сега трябва да ги съберем. 3 плюс 1 – 4, плюс 2 – 6, 10 – 19. 19 не се дели на 3. Колко не се дели на 3? Добре, благодаря. Поставихме си за задача да намерим математически фигури из град Плевен и като за начало намерихме доста в архитектурата на самия град, като например намерихме много триъгълници в знаците, като например този пред музеят за внимание преминават деца. Също така намерихме много правоъгълници в една от реновираните сгради. Също така открихме полусфера, триъгълници и правоъгълници в една от църквите. Открихме също окръжност в колелото на оръдието в музеят къща и открихме паралелепипеди в основата на много от статуите из града. На други места намерихме други геометрични фигури в парк Кайлъка, като разновидности на трапец в детска площадка. Има сфери в Кайлъка, от декоративните сфери, където са. Цилиндър в самата основа на лампата. Математика за Рубик купчето. Рубик купчето е създадено през 1974 от Ерни Рубик. Той е унгарски... Унгарец. Да, той е унгарец. Математика хубава. Купчето се решава с помощта на математически алгоритми и формули.
чудили сте се колко различни начина може да се реши купчето? Има над 43 квадрилиона начина за решаване на купчето. Интересен факт е, че когато разместите купчето, има шанс формата, която нали, цветовете, които са на него, да бъдат еднакви, нали, един път да са сложени, уникално. Купчето ни помага да се фокусираме на едно нещо, да сме креативни, логично мислене и подобни неща. Реално решаването на купчето е много лесно, просто трябва да сте по-сигурни в себе си и да го правите абсолютно всеки ден. От колко време редиш купчето? Започнах преди 2 седмици. Реално е много лесно, просто трябва да се научите на някакви елементарни формули. И да го правиш постоянно и непрекъснато и ще се научиш за много образование. Да го реши за първ път ми отне 1 час. А сега колко време се отне? За сега мога да го реша до минута и половина-2. Между другото, да видите, така на години доста по-малки, от 1974 година, когато е създадено самото купче, но в края на миналия век, както много игри, които са актуални в днешно време, така и купчето на Рубик. За купчето на Рубик се организираха специални турнири по най-бързо нареждане. С това нашата образователна програма приключи и последната игра, която сме подготвили, е игра от типа Стани богат с някои въпроси, но повечето от въпросите, които сме включили вътре, са участвали наистина в оригиналната игра и са били задавани на такива участници. Тъй като се чудехме точно как да организираме и кой да играе играта, решихме да се изберем един от вас. И този, който ще участва, в момента стои на стола различен от жълтия цвят, елементите му са сини. Рамката на стола е синя. Имаш право да си избереш 4 помощника. Така? От всички присъстващи в залата. Класата брои ли са? От всички присъстващи брои са. Госпожа, айде. Ще ми помага. Ще ти ми помага. Трябва да се избера. Да.